Много интересни цифри и данни видяхме от отчетите и на Facebook, и на Twitter. Повечето ваши колеги, анализатори, излязоха с извода, че като че ли бизнес модела на Facebook изглежда по-устойчив в финансов план. Нещо, което между другото подозирахме още преди години. Така ли обаче наистина и какво е мястото за конкуренция въобще в този сегмент? Всъщност място за конкуренция има доста, ако трябва да бъдем честни. От гледна точка на по-доброто справяне на Facebook спрямо Twitter, това е факт, няма как да се лъжим. Разликата в дори потреблението, чисто от потребителска гледна точка, а не от бизнес такава, е близо 3 пъти. Тоест Facebook имат около 1,5 милиона активни потребители на месец. Милиард и половина, извинявам се, за грешката. Докато Twitter са с 400-500 милиона съответно потребители. Пак казвам, около 3 пъти е разликата. Така че по тази причина няма как да сравняваме това нещо, тъй като техните модели за рекламиране, от което те реално правят своите приходи, да ги наречем така, са много различни. На Facebook стартираха преди доста време. Twitter са сравнително нови в тази цялата игра, свързана с приходите на самата компания, тъй като, пак казвам, Twitter са по-малка компания като цяло. Имаха някои проблеми с кадрите в компанията, заради което всъщност в момента и съкратиха около 8-9% от компанията. 380 човека бяха съкратени. Имат нов управител, нов CEO, така че надяваме се от съвсем скоро компанията тръгне нагоре. Има и такива хубави изгледи. Примерно бившия CEO на Microsoft, Стив Балмър, за тези от вас, които го познават, разбира се, той инвестира в Twitter преди няколко седмици и всъщност в момента е един от най-големите индивидуални инвеститори с 4% дял в компанията, което е някакъв вид, пак казвам, индикатор за положително развитие на самата социална мрежа и вярата в нея. Как обаче се променя цялата екосистема около социалните мрежи? Те промениха цели бизнеси, индустрии. Сега рекламата е само една от тях. Да. Но вече за какво ли най-различни решения има, които могат да бъдат осъществени през Facebook или през Twitter или през LinkedIn, да кажем социални мрежи, които са с различен профил. Нека да поясна само допълнително, че наистина всяка социална мрежа има своят смисъл на пазара. Не трябва да си мислим, че като имаме една социална мрежа, имаме втора, имаме трета и четвърта, всичките са копия една на други. Те се борят за различни потребители. Те се борят абсолютно за различни потребители. Ако трябва да вземем за пример, примерно в момента LinkedIn, тъй като я споменахте, една много хубава социална мрежа, тя в момента, доколкото съм запознат, е с най-голям дял на пазара, от гледна точка на цена. Тя е за $250, мисля, че се търгува на дял, докато Facebook примерно е за 150, нещо такова беше последно като ги гледах. Което само по себе си просто идва да покаже, че въпреки че LinkedIn има по-малко потребители, реално тези потребители, които са вътре, са бизнесмени, в по-голямата си част профила на потребителя е по-различен. Тоест това са бизнесмени, които са там за да правят бизнес, имат контакти, основно са хора с много по-висок ценз на образование, на доходи и на други неща, така че фактически техният модел е малко по-различен. Те работят с subscription, т.е. с специални профили, за които си плащат хората. Така. Има ли в тази връзка и дори гигантите като Facebook, ще дойде ли времето, когато ще трябва да търсят различни източници на приходи извън рекламата? Разбира се, че ще дойде този момент. Истината в момента е, че Facebook разработват допълнително функционалност към тяхното приложение, което е свързано с съобщенията Messenger, запознати сте с него, което е свързано с продажбата на продукти. Т.е. започват да се опитват да интегрират в самата социална платформа възможността на потребителите и на бизнесите да търгуват помежду си, което също е някакъв вид източник на доход, тъй като предполагам, че ще се взимат съответните проценти за транзакции и така нататък, както правят и други гиганти. Истината е, че това можем да го видим, въпреки че много от вас не биха асоциирали Google с социална мрежа, но фактически Google Plus е тяхната социална мрежа. Да. Тя е тяхната социална мрежа и ако разгледаме Google като компания или всъщност новото име на компанията, наречено Alphabet, можем да видим много различни подразделения на тази компания, много различни ядра, които се занимават с както с мобилни платформи, така с социални мрежи, така с търсене, в случая Google, така с много неща. Същото е с Microsoft и така нататък. Тоест имаме компании, които са разбити на подотдели различни, които генерират различни видове приходи. Очаквам в скоро време и Facebook, евентуално по някое време, дай Боже и Twitter, да постигнат такъв модел на развитие, за да могат да сегментират такива отделни
подразделения. Смятате ли, че тези компании, в това число може би и Google, макар че е доста по-стара като присъствие на пазара, вървят към това да се превърнат в нещо подобно на старите софтуерни и хардуерни гиганти от 90-те години? Тоест да станат едни устойчиви компании, вече не с тези шеметни ръстове, които виждахме през последните години. Колко далече са всъщност от това? Да кажем да се превърнат в новия Microsoft или в честно казано, никой не може да го прогнозира това нещо, за съжаление. Нали? По-добрите финансови анализатори, какъвто аз не съм към момента, предполагам, че имат много по-устойчиви анализи на ситуацията. Аз бих казал, че или да знам въпроса по друг начин. Колко път за развитие има тук нататък този бизнес? Има много път за развитие. Факт е, че хората сме социални същества. Това няма как да го избегнем. Това е в нашата психология, в начина на комуникация помежду ни. И социалните мрежи са тук, за да останат. Много хора си казват, нали, Фейсбук сега ще умре, Twitter ще умре, тук не стават тия социални мрежи, нещо друго ще се появи на тяхно място. Ако те са съответно предвидливи, както Фейсбук в момента реагират, правят промени по алгоритъма им на информация, както тече така наречения newsfeed, правят възможността за интеграция с тези продукти, които в момента разработват и така нататък. Всичко това допринася за развитието на тази социална мрежа. Ако тя беше останала на нивото си, на което беше 2004 година, когато беше създадена фактически, най-вероятно нямаше да съществува към момента. Тоест, имаме точно принципа за всяка една компания или организъм, дори ако щете. Ако ти се развиваш и адаптираш към съответно пазара, потребителите и така нататък, би могъл да съществуваш безкрайно. Присъствието си пазарен си дял. Много ви благодаря за този коментар.